Здравейте хора, аз съм Fire Tiger 11 и днес ще снимам клип на Clash Royale. Както виждате, тук имаме клан чест 10 от 10. Вчера започна клан честа и днес сутринта го събрахме и реших да направя клип как отварям клан честа. Така, Валкирия, супер, Фърнейс, Мега Миньон, Кенън, Еликсир Колектор, 167 найта и Торнадо обаче. Хора, може да е легендарка, но трябваше това Торнадо да е предпоследна карта и да ми се беше и къмънката да ми се беше паднала по-рано. Щеше да ми е някоя легендарка. Но все пак Торнадото аз го използвам в дека. Така. Нека изиграем две батълки. Така. Уизард. Няма да ти се получи. Така, нека сложим един лава хаунд. Една лава хаундовица тука. Така. Сега да сложим един уизър тук. Валкирия. Така. Добре. Нека сложим един лава хаунд. И е време за комбо. Това е лошо. И то много лошо. Така. И взимаме втория тауър. Точно така. Едно торнадо да му сложим. Да, даже нямаше смисъл от валкирията. Добре. Първа батълка, първа победа. Добре. Паднал му се електро. Браво. Хора с моя клан казва се The Best Army.
Няма места обаче. Много бързо събираме. Така, честовете, клан честовете винаги са ни 10 от 10. Добре. Така. В Hog Mountain. Добре, започваме с една лава хаундовица. Рискувам. Знам, но... Добре. Точно така. Този има лук. Браво. Ще му изчоплиме, така да кажем, тауъра. Дали ще си вземем жесток демидж. Не чак жесток, но все пак е демидж. Едно инферно да сложим ето така. Това е лошо. Един рейдж да пуснем. Добре, супер се справи пеката. Точно така. Добре. Другата кола е на 986 демидж. Пускаме една валкирия тук. Един уизър тук. Нещо ми прекъсна връзката. Добре. Чакайте. Ще успее да ни вземе тауъра. Нищо, аз слагам. Така ще направя. Знам, че беше тъпо, но... Ужас. Това не трябваше да става. Така се получи. Не. Чакайте да си апгрейд на мега миниона. Хора, дано ви е харесал този епизод. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал и чао.